Здрасти хора, моето име е AlptoBG и днес това видео е относно за... Благодаря за 54-те абоната, благодаря ви, че толкова сте ме подкрепили и може би сега ме виждате от камерата. Коста, това съм аз. Ако се чудите, защото съм с къс ръка, в малко ми е студеничко, по това топло време. Но как да е, да се върнем сега към YouTube. Благодаря за 54-те абоната, благодаря, че от толкова време сте ме подкрепяли, не сте ме изоставили и много неща, нали, благодаря. И днеска това, и за това съм приготвил едно специално нещо, разбира се, giveaway. За да се запишете giveaway, трябва да харесате клипа, най-важното. Второто най-важно нещо да се абонирате за мене. И третото, пак е важно, за да спечелите в giveaway, трябва да напишете запис, Skype и името на скайпа, нали? Ако имам скайпа, напишете запис, имаш ме и аз ще разбера, че да имам, нали? Да, сега да се върнем пак в YouTube. Giveaway за играта ще бъде Stranded Deep. Разбира се, играта е хипер готина. И това ще бъде изтеглено в... Днеска сме 13. Тогава ще бъде 20. Да. 20.06. Значи днеска сме събота, може петък май. Петък, да, мисля, че. Сега да се върнем към не знам кое. Към играта, да. Играта е купената версия, нали хора? Не се притесняйте, няма да ви прецакам с нещо. Но не запомняйте, паузирайте клипа тук и таковете. Най-важното нещо, разбира се, трябва да харесате клипа, да се абонирате. Най-важното нещо, нали, трябва да се абонирате както искате, за да спечелите. И да се напишете и запис, скайп, името на скайпа ви, разбира се. Ако имам, повтарям пак, имаш ме. Повтарям пак, че някой да не се обърка. Това ще бъде изтеглено на 20. Да, 20 юни. И ще видим победителя. Да пожелавам късмет на всички. Знам, че много от хората няма възможности да купят такива игри. И аз реших да дам възможност на един от тях да го спечели безплатно. Разбира се, ще му кажа всичко, инсталацията, тия работи. Нали, както казах, трябва да лайкнете клипа, да се абонирате за мене и запис скайп, името на скайпа. Аз бях AlptoBG и не забравяйте да харесате това видео, да се абонирате, най-важното нещо. И запис скайп, тия работи и до скоро хора. Това мисля да е за епизода. И чао!